И така, уважаеми зрители, вие гледате големия финал и след малко ще сложим края на концерта и най-накрая ще ви кажем кой печели третият сезон на Music Idol. Преди това трябва да поканим на сцената поредния ни специален гост. Последната родна звезда, която ще допринесе за феноменалното ни шоу. Посрещайте с бурни аплодисменти големия Васил Найденов! Чума на много хора, от осада и море. Към съня си тръгвам, Иване, и мълча. От барана късни птици, от безброй висящи жици, не намирам своята врата. От кока не съм се връщал в този град и в тази къща, от кога ключа ръждясва в мен. Под прозорец на мечтател, от тъга по стар приятел, ще осъмна свете в ръка. Закъснели следи преминават през мен и потъват в очите ми. Сутрин прахо звезди и подкови звенят на протития прах и възкръсва денят ми. Андрюша. Сутрин аплодисменти за рожденика, да ни е жив и здрав! Честито! Поздравявате всички! Часовник древе, плаже летен, а колко дни на неко писан. Само те, те обичам, сега се давят думи. В средата на морето, а за стъклото пясъка посух. Някой друг. Сега пристига зима с скука и съмнение, а времето, а времето тече спокойно то. Правя нов часовник,
гърдите лъмба, нов комплеш под тен. Сега настъпва пред месът така, а искам да се смея, да върна те и времето назад. И правя нов часовник, гърдите лува, нов купнеш под теб. Сега настъпва време за така, а искам да се смея, да върна теб, да върна теб и време. Васил Найденов, аплодисменти! Аплодисменти още веднъж за Васил Найденов! Честит празник! За нас беше истинска чест! Аплодисменти за рожденика, само не ви чух да чукмете! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Честит празник! Благодаря! Още веднъж казвам, за нас е чест, че Васил Найденов присъстваше на финала, но има нещо още по-важно. Вече имаме победител в Music Idol. Би ми се искал да кажа кой е победителят още сега. Обаче искаме още малко да ви припомним как мина. Наистина, това за нас е много важно. Моля ви, повярвайте ми. Искаме да ви припомним как мина, а това между другото е микрофона, който съм приготвил, за да дам на победителя да пее. Да. Защото мюзикал едно, аз казах, мюзикал две, ти каза. Сега съм аз вред да кажа кой е победителът. Та. Преди да дам микрофона на победителя в мюзикал 3, искаме да ви припомним как мина последната половин година за тези талантливи млади хора. Вижте едно филмче с най-запомнящите моменти от Music Idol 3. The winner takes it all. The loser standing small. Beside the victory that's a destiny. I was in your arms. Thinking I belong there. I figured it made sense. It feels the same when she calls your name.